Ето тук сме на бар басейна. Кой си видя камерата? Кой видя камерата? Да ти шопката малко? Кой видя камерата? Кой? Тук води капеят. Басейна, кафенца. И хотела. Хотела. Нашите стаи са малко голяма в средата. Ето тук е където ние. Тук е някъде ние. Чака, рака. Много хубаво. Право супер. Рая. Хопа. Сега, че не мога да удържам.